Чрез допитването трябваше да се реши дали местността Бедечка да бъде застроена и да стане нов квартал или превърната в парк. От гласувалите 22 240 граждани, 85% заявиха, че зелените площи трябва да бъдат запазени. Затова община Стара Загора предлага вариант за решаването на проблема, който днес е обсъден с премиера Борисов. Предстои да бъде внесено предложение за промяна на общия устройствен план и да се уточнят реалните паркови площи в Бедечка. Ако там има частна собственост, ще се търси споразумение с собственика. И стигнахме до предложението да продължим с промяната на общия устройствен план в посока на запазване на парковата територия. Искам да подчертая, че говорим за парковата територия, която е налична. Като ще имаме разговори с собствениците да търсим тяхното обезщетяване с равностойни терени, които са собственост и на държавата. Правителството е предоставило на община Стара Загора списък за държавни имоти с отпаднала необходимост. Предстои те да бъдат разгледани и да стартират разговори с собствениците. Това е което могат да обжалват и в последствие евентуални оценки на имотите си. Ние за това предлагаме начин да седнем и да разговаряме, защото той е общоградски казус, в който всички страни трябва да намерят разбиране помежду си и да се споразумеят, за да бъдат удовлетворени интересите и на града и съответно да не бъдат ощетени собствениците, които имат законови права за тези територии. Ако се стигне до процедура по отчуждаване и нямаме разбирателство, в период от 15 години след приемането на подробния устройствен план, трябва да бъде изплатена съответната територия. В разговорите с собствениците ще се включи и областният управител Гергана Микова, която подкрепя взетото решение, защото то удовлетворява всички засегнати страни. За пореден път искам да кажа, че референдума беше един прекрасен вариант да се покаже доколко е жива тази тема, доколко е животрептяща, колко хора се интересуват, включително и не гласувайки, защото това също е начин да изразиш своето становище по даден въпрос. А пък съответно това, че всички се постарахме да разберем защо една част от хората не гласуваха, ни даде варианта, че не гласуват просто защото, както каза господин Тодоров, се страхуват от това, че има вариант да скочат данъците, например, защото знаете, че няма как да никое разумно ръководство няма да допусне общината да фалира. Предстои предложението за промяна на общия устройствен план след приключването на работата на проектантите да се внесе в най-кратки срокове за разглеждане в Общинския съвет.